Ти ще. Така, живо сме, мисля, че всичко бачка. Цъкаме репо, много сме слави. Нали, Нико? Не. Изобщо. Изобщо. Бута има там да се обясня. Моля, искаш сега да те мета? В феста къде той какво прави? Нямаш си никаква и на представа. Еми така като Hidden стане. nearby. Къде е той, бе? Я чай малко, ще се върна за тебе след малко. Идвате ли? What the fuck е това, брат? На кога съм стрима, чакай. Добре. Добре. Аз съм мъртъв, да си знаете. Clown left. How could I need to get to the right? 5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Get later. Нямаше как. Нямаше как. Защо никой не ми каза? Никой изпратихме последната квота, отиваме на кораба. Ти къде беше до сега? Оправях си стрима. Ами аз затова питах дали сте живи да идвате. Аз казах, че не съм. Никой не се обади. Ами аз не чувах нищо. Добре, айде както и да е. Мале как излаги... Вземете си козметика. Да, верно, стой. Тука. Няма видим какво ще се падне на Нико. Цици! Не, това са дупки. Цици му се падна. Дупки. Няма видим на мене какво ще се падне. Също като на мен. Това какво е реално? Там Боже, докъде си? някакъв цвят. Изтеглило ми се. Модовете? За тях ще ми трябва още малко време, че глава на Wi-Fi. Ето ти... Прати кода, да. Аз не знам дали имам и Thunderstore, чай малко.
Така, внимавайте, кой влиза, какво прави. Да. Нико, влезни за бройката, бе. Вътре съм, вътре съм. Че аз Значи това ще направя колап. Аз ще направя колап и се чакай. Чай аз да влязам в твоя за бройката. Стай малко. Така. Стои да го мютна, добре, вътре съм. Почуках ти, я виж дали мога реквестнеш? Да, акцептнах. Цъкнах акцепт. И сега, стримаме together, нали? Ми, не знам. Къде трябва да пише? Only supports Chrome and Firefox for now. Аха, добре, окей, мерси. Какво? Ми трябва да имаме Chrome или Firefox, за да може да стриваме заедно. Брейва не Нещо се ли такова. брои? Брева е Firefox, май. Брейва е Chromium, което е Chrome. А, тъйно. О, чакай да видя какво ще направя. А, не бе! Какво? Не мисля. Сега ма дърпа, ще ма дърпа. Ма дърпа. Кая ще те скарнала? Добре, окей. Я дай тук кръв. Колко имаш? Имах 20. Добре, от тук не мога да пусна стрим together. Май не. Значи това е малко, ще си отворя браузъра от другаде, ще си отворя това Twitch от другаде, пробя оттам. Скоро ще спра сървъра, докато дойдат другите. Какво ще направиш? Ще спра хостинга, сървъра, докато дойдат другите. Добре, добре. Аз си отворя Twitch от Chrome. Стой малко да го затворя това тогава. И... пробвай пак да пратиш. Виж дали ще можеш. Пак да пусна стрим together. Пробвай пак да пусна стрим together, видим дали ще стане. Не, чакай. Сега ще го правя аз. Готово. Accept. Оп.
стартът. Аз съм лайв уж, ама... Иска пак да почвам, иска да ресетна лайва ли какво? Ме ми седи добре. Само не ми иска. Не, че да рефрешна. Ето бе. Присъединяване за почек. Чакай аз да рефрешна бързо. Streaming together, rap. Ето те и тебе, live with. Да, излизам, окей. Са, между другото, чата общ ли е или си има отделните чатове? Мисля, че си заедно всичко, я знам. Ако не се бъркам, сме лайв, ама като цъкна на... Я да видя пуста, като цъкна на лайв. Ме ми излиза live with Kickstarter на BG. Да, добре, и на мене. Супер. И сега какво правим? Ми чакам. На всички. Чакам всички. Да се чуваме двойно. Не. Добре, окей. То. Кои са всички? Можето да дойде и магито, ако иска. Да. Маги и Божи чакаме. А маги къде ще идва? Управила нещо. Че видя какво получих аз? Боди? Братле, какво е това, бе? Добре. Пусни да такова. Пусни поне хост. Или? Не са. Ще моля малко за се играт. Какво стана? Ще ми правя да ми излиза. В смисъл? Не им пише Streaming Together вече. Благодаря за хостването. Я чай малко. Ще рефрешна, чакай. Така. Що чум това? Да. А, ти играй. Защото говоря двойно. Вече не ми трябва. Да, пак пише Streaming Together. Добре, мисля, че за сега работи. Ако пак стане нещо. Няма музика, майко мила, направо много мраза да се занимавам с стриминга. Не са ждо докато дойдат другите. Добре, докато сетят на всичко, брат. 6 човека общо нагледат. Колко? 6 човека общо. Общо. Чай пак да чекна, ама... Нещо не правим правилно, поне аз не правя правилно, май. Защото трябва да ми излезе изподеления чат по някакъв начин. Не знам, рефрешни си чат уиджета. Какво това правя? Другия вариант е да си го изкараш втори път от OBS.
Вече имаш 7 фолуара. Мгм. Честито. Така. Знаеш какво ще направя? Значи... Ще трябва обаче да го спра, бе. Трябва да спра и стрима, и това, и да го пусна наново. Обяса ли? Да, бе. Чакай. Я виж, стана ли, изкара ли му? Още съм там, what the fuck? Още си там. Бре, това е много объркано, брат. Стой да рефрешна, може пък да рефрешне и се оправи. Да, не ми излизаш вече. Добре, лефна си. Добре. Си рефрешна ли аз стрима или? Не, те си рефрешва нищо. Споко. Ето и също там. Лайф ли съм? Я да видим. Това не ми за опцията Stream Together. Що бе? Излезе, добре. Излезе. Излезе опцията Stream Together. Излезе. Стой да съм мютнал тука. От че предаване заедно хостът може да инициира споделен чат. Защо ми го изписва на български? Тако ми си стеглиха работите и ми намериха работа. Айде, чао. Добре. Честито, брат. The fuck? Невероятно, да. Се шегуваш. Еми, Се няма. шегуваш. Нищо. ДДС. Айде, ДДС. Ей. Така, бачка ли всичко? Предполагам. Сигурно. Понеже тия водове после ги качвам в YouTube, ще трябва да те пигне в YouTube след това. Толкова че. Добре. Чата ни съобщи ли е какъв? Трябва ти да го направиш общо някаква настройка. Нямам никаква идея как. Заеби. Не. И да се ни разделен чат, това е голяма работа. По принцип, да. Добре. Аз само ще отида в туалет, те сега ще се върна. Добре.
Така, тук съм. Супер. Чакаме ли някой? Божидар. Божидар няма да играе. Що? Не го ли чу? Так му изтеглил му се и каза, че имал Да, работа. отвори му се работа. А между другото, като си бирайт бак, в момента пак ме изкара. Не, аз само синовете си смених, не ми трябва да те изкарва. Не, виж, Баси мама, Я- пах ти бъгавия Twitch. я пробвай да приемеш пак. Аха, вече сте сътрудничество, така. Останете с текущата сесия. Сега сме заедно или? Да, пише Streaming Together. Брат, това е изключително бъгаво, защото на мен ми пише, че иска да пускам стрим, ама аз съм пуснал стрима в момента. Да, не знам, брат, пах ти бъгавата платформа. Не, добре, как хората стримват заедно тогава? Не, никаква идея. Не, това е твърде странно. Това е много бъгаво, брат. Ето, Ти имаш 3 вилара, аз имам един. Със. Да, брат, вил ботвам се спокойно. Ботваш се с 3 вилара. Ботвам с 3 вилара, да. Добре. Така. Добре, аз съм готов. Оправих всичко, каквото трябва да се оправя. Пише, че стримаме заедно, нали? Пише, че не си на разположение, проверете по-късно. Добре, искаш ли си рестарт на стрима и да пробваме? Добре. Добре, за сега. И знаеш ли какво? Пробвай са ти да ме инвайтнеш. Аз да те... Аз за теб, бе. Да, ти да... Един вид да ме инвайтнеш, все едно Ясно. да те приема. Да, разбрам. Добре. Аз като join стрима, те ни тъй. А ти си от Brave, нали? Зен. Сега пак ме присъедини! What the f... Така, каквито. Ето. Стана ли? Не излизаш. Чакай ти шерна да видиш какво ми излиза на мене обаче. Чакай. Виж какво ми излиза. Стой малко. Има и на български, защото съм в Chrome пък. По принцип не трябва да е на български, не знам. Сега ми... Аха, accept. Я чекни сега. Стой малко. Къде се чувам, Зойно? Трима? Ми, Аха, ето готово. стой да проверя. Да. Или... Старт. Мисля, че разбрах как работи. Ето го, Мисля, че разбрах как работи. Шернахме си чата. Да, разбрах бачка. как работи. Добре, Окей, супер. готино, добре, ясно. Така, обаче, виж, отворите се нов таб, имаш ли таб, където... Да, където ни е кола, да? Да, то сега сме в разговор в момента. Мютни са, ти мютнат ли Да, си? мютнат съм. Добре, така. Минимайз да си го Добре. не го затваря. Добре, окей, топ. Добре, точка. Направихме го. Правихме го.
Finally. Да. Имаме share чат, супер. Той сме. И сега мафеста изчезна някъде. Ще го изчакам. Добре, излиза 4 вилара общо. Да, на мен не ми излизат виларите, излизат ми само моите. Ма трябва да гледам в това, трябва да гледам в уеба. Нищо. Четири вилара и никой няма да реши да пише, брат, в чат. Аз по принцип мога да видя кои са ни виларите. Срамежливи са яко. Има някакъв чатбот. Другите не излизат. Чатбот? Я цъкни на юзър си чат и... ще излезе ние и някакъв чатбот. Ще се съберат хора, изчакай. Че ние докато се тъпнем всичко минаха 30 минути. То няма... Като трябва да правим нещо, брат, че да има хора. Сеща се. Да. Това също е яко, брат. Мога да си бутам... А това за първи път го виждам, че работи така. Значи, OBS ми работи много странно, брат. Привет. Привет, какво става, какво Здравей, става? здравей. Добре. То пък CS няма какво да правим в CS. Ти нямаш прем, да, не? Нямам. Но ти... Да тебе не се цъкат CS, май просто. По принцип, ако не искаш да играем, нали, с Prime. Окей, ама. Иначе. Кога ти е рождения ден, викаш? Мина вече. Кога беше? 16 юни. Фак. Можеш за рождения ден един прайм, брат. Нищо, другата година. Охо, ще има да чакаш. Котко. 7 човека, мама му. Бре. Май 8, защото пише 6 при мен, 2 при тебе. Добре, бе. Не знам. Ма къде ми е модератора? Я чай да си пише на модератора. Имаш модератор. Да, бе, има модератор. Стига, бе. Чакай, ще му да скучай тук на чата, поне да пуснем да гледат нещо друго, освен репо, мейн скрина, брат. Така. Аре бе, дисплей кепчър. О, грешния монитор. Между другото, вчера на твоя стрим, вчера на моя стрим гледахме твоето видео новото в YouTube. Тук съм. Мога да си върнеш вода Кале. да видиш. Аз тук що го изгледах. Кое бе, видеото ли бе? Да, бе. Да, аз не нарушавам закона. Аз не нарушавам закона. Това много е скефе, нали? Да, и някакво 10 секунди след това го убива. Аз такова пускам си го и викам дали съм вътре, бе. И такова минава половината и вики съм разочарован, че не съм и изведнъж... Тука съм, бе. О, не мога. И най-ме скефи. С Хрис най-ме скефи, братле. О, Маринка, какво Опа, правим, Маринка, бе? Как какво сме? става, бе? Добре дошъл на стрима. О, леле, някакъв рескарин ли има тук? Какво става? Леле. О, леле, не ми пише повече. Лески, майко! Само Разград. Бах ти стримерите, да, бе. Не бах ти стримерите, вика.
Да. Грандим, ще събираме хора. Айде бе, по-бързо. Маги, модовете Какво? апдейта си влезе Move. Дай ми такова. в чата. Така е. Добре, знаеш ли какво? Какво? Аз викам да играеме перфектен кръг. Аз викам да не. После някакви наркотици тук. Тихо там! Ето сега... Не ми викай тихо. Ще се караме. Не, няма. Така. Кажете на трола 90%! сигурен ли си? От първия път. Кажете на трола да не тройли и да тегли модовете. Той верно играе перфектен кръг, човек. Маринката каза да не тролиш. Слушай, какво ти каза Маринката? Маринка, къде се пише? Той си знае, той си знае моето мнение по въпроса. Трол. Не, аз ще се откажа. Абе, аз да взема да спра звука на играта, защото почва да ме дразни. Аз Да, трол перфектно. никога. Да. Inviting спъла. Маринката никога не троли. Опа. Чакай, не. Отказвам се. Това е толкова досадно. Welcome in. О, не. Оп, още малко. Твърде бавно. Как да стане? Я shut up, бе. Трола ще да прави гивъй на 10 вилара. Какво? О, ето го и Фирето. Здравей, Фире. Файере, какво правим, брат? То даже Фирето Два шамара правим. вчера ми пише в Дискорда, аре пускай стрима по-бързо. Като вчера го правих. Файерът ти гледа стримовете, братле. Той ги гледаше вчера, такова цял ден седя. Играхме Диман и Говесек заедно. Ти играеш да Binding of Isaac? Да. Фирето мълчи. О, леле. Ще се откаже, брат. Чакай, къстамайзвам се. Аре по-бързо. Тихо е. Не. Вие що не казвате, че говорите от играта? Фирето пише... За да говориш от Дискорд. Фирето пише... За те е гадно. Фирето пише, че пушиш трава. Маги, Фирето пише, че пушиш трава. Файера, може ли сега да слезне долу пред блока и да му метна нещо в главата, а? А Маринката пише... Магито пие бири. Ясно, да изкарайте ме най-големия тук. Няма. Май са събрали да Алкохолик! Не искам да си говоря с вас. Що така, Там бе? с Лафеста ще си говоря. Маринката вика, кажи да ходи до балкона за бира. Маринката! Той ли се Работа нямаше се, Маринчо. Тоест, Работата му е да троли остави. Маринка. Така е. съпортвам стримерите. Да, Маринка, благодарим ти много. Маринка, ти нямаш леко 100 стигана. Ох, Гими, дай ми тигана! Мой тиган, дай ми тигана. Къде е тигана? Виж на никой си иска. Виж на никой си Къде е тигана? Дай ми тигана. Ето ти го тигана, вземи. Никой
Какво става? Нико май се опита да... Нико май... Давай, другите тега, бе! Маги им, не май... Защо сте изгорели сиските? Нико ти изгуби тигана. Къде? Ето го. А! Така. Чай, какво беше? Escape и хището на Кити ли трябваше да бъде? Спомника с тиктока. Добре. Спомни, чули какво ти каза? Пара. Къде е до... Now why bullings? Why you bullying me? What did I do? И ми не знам. Хубаво. Ага. Спомни като... Добре, ще ви питам пак след малко и може би ще получа отговор на кой. Защо толкова бързо, защо толкова бавно... Защо не ми зарежда? Бах ти На кой ма бавен хардиска? Не, на мене. Аз сега. Тук няма розички ли? Опа. Напускам тиктока начин. Цъкайте по Да, трябва да реснем, защото на мен ни заби. Чудесно. Добре. Айде в минето тогава. Да пускат свети в тиктока. Не, никак ще да пусна да стрим в тикток, моля ти се. Не. Айде бе. Острай. Няма смисъл да пускам стрим в тикток. Пак ще играме Не. на такова. Нарисувай кръг. Мултистрим. Мале, то какъвто ми е букук компютъра, ако пусна мултистрим, тамън ще умре. Да пускай в YouTube. 3 стрима наведнъж, еба мамо. Моля. Това, което... Бах ти лош. Направо в хъ... Да, бе. Лодинг. Имаш преди там схема. Всяко не ма заради. Качваш си клипове. Този път не съм аз. Не, аз съм добре. Не съм и аз обаче. В смисъл... Мен не ми е крашно. И аз не съм. Тогава... Лодинг. Маринката пише Магдалена пак троли. Не, върмай. Да, ще изчакам малко. Ще да си вода, като чакаме. Добре. Ти може да си сипеш. Ще до магазина, мой да е до София пас, до Варна. Търма шак да кажа... С бавня. За какво напряко ми през мен обаче? Маринката пише с бавня комп пак троли. Да. Не ще да си Маринка, нали после ще се чуем с тебе. Нали го знаеш това? О, нещо май те заплашва, О-о. Ще те убива, ще те закопва някъде. Една игра не можем да пуснем. Една игра. Между другото. Аз мога да дойда до София да се върна, бе. Няма проблем. Там до банки или до къде беше? Мисля, че Да дойда да видя цвети, да дойда до София, да се върна, може и тогава да стартира. Не, аз трябва да се няма как да... Какво направихте, бе? Още ли, бе? Още зарежда. Афира! Не бе, лоудинг Ами пише. отнете се в Дискорд. Ало. Добре, това за друг стрим ще го оставим. Аз не съм ятна. Защо прави Аз така викам да сега? фанем фара и да джъркваме на него. Моля. Чуваш ли, Фире? 10 съба и джъркваме на Фирето на стрим. Така... Те репо, де се пускаше последно? Thunder. От Тъндъра. Store. Какво беше? Thunderstore. Добре, репо. Айде да видим. Добре, че имаш събове отключени.
Аз имам. Събо е на мене. Събо е на мене. Пращайте събове на Нико, като ги направим 10. Стрим как чиркваме на фирето. Моля. Какво? Не. Това беше идеална феста, аз само... 300 събо ще го направя. За 300 съба. Тя говори на двете места, бе. Добре. Думи двете... Добре, само от играта ще говоря. Ало, какво фира? Фер ще става топ перформер in play of the month. Офис, аз викам тебе да правим модератор, брат. Добре, Фира, ще говорим само от аното. Ето, Цветито бате говори на две места. Той нали едната дупка му е заета, дай ще прекави от двете. Добре. Как да те направя? Аха, ето. О, Фирето е баннат. Така. Направих ли те мод? Да. Моля, какво? Сега вече ще стане. От живота, брат. Не може ли от живота? Добре, да проме пак. Така, моля всеки да си отвори играта, да не е минимизирал. Ето готово! Давай, трима. пускай. Да, Пускай. давай. Пускай. Ще пусна се. На Фирето. Моля. На Фиреа. Ето заради! Ево! Днеска мене стана, бе! Стана, се притесня. Level Той е Blue. Аха, в муне. Пак не. 2. Sparkle. О, стой! И бама. Кобе. Може ли се... кой е умрел вътре? Това е Фирето. Файер е... Сори, ама... Чакай да те огледаме поне. Болдър го просто. Кой бе? Защо се мазим тука? Той се едно 300 години е тука. За да не го изгубим, да го запазим, може повече. Ми трябва да запазим Фирето, той е специален все пак, не мога без него. Мале как ми ладно. Май нико. Какво да снимаш, бе? Мога да си позна... Какво е това, бе? Чакай, Нали ще се... Нико замина. Котка! Много скъпа котка, 11 000. Карай го към екстракшена направо. Нико, май го... Нико, внимай, че носа нещо много скъпо. Внимай много. Я го занеси към екстракшена, че аз не си вярвам. Не си сигурен. Добре. Аз нямам да... Една спука напред. Нещо идва насам. О, шит. Ама това някакси не ми е комфортно да го държа. Някакси... Убийте го, аз държа нещо много скъпо в мене, не мога. Дръж! Айде, чисто е, идвай. Дръж! Кое? Чакай. Изпращай там. Нищо не виждам, брат. Нищо няма. Феста го житна. Тук има място. Готово. Така, много внимателно. Сега я мятаме тук. That item costs more than Джампаха ме и то те с моите приятели. Никой не помага. Bloom Ими аз nearby. носа скъпи работи и такова. Bloom nearby. Тук нещо има ли? Няма. Няма. Bloom left. Bloom left. What the fuck е това, бе? Bloom nearby. Растение? Bloom Бати nearby. растението. Фащай. Мразя цветя! Мразя цветя! Фащай! Мамка му! Помощ! Брат на ръце! Ама никого убиха!
баси мамата! Баси мамата! Помощ! Ама не викай! Помагай! Heart hugger left. О, не, ръце! Бате, какво чувам, бе? Не мога ги държиш по много. Loom left. Мамка му! Какво е това? Какво се случва? Не трябва да става червено, Макс. Аз не мога да изчакам. И аз. И аз трябва да чакам, не мога. 2 пъти мога само да отском. Как го метна върху маги? А какво ще стане, ако се напомниш? Ще умрем ли? Какво ще стане? Не, падаш на земята. Аха. Така. Оф, Айде, умре. имаше още една някъде обаче. Какво стана е? Аз казвам 10 секунди. Никой умрял, бе, хора. Rugrat despawned. Котки да искаш. Какво стана? Ало. О, се заспах. Have you considered uninstalling the game? At this point, the monsters are the lesser threat. Какво се случва? Кога ни умря? Как успя, човек? Не знам. Питай него. Падна те там горе и Падна. дръмна. Ей, Падна. така де, явно... Как падна, бе, човек? Ами, нали знаеш, че го съживихме и беше на едно кръв. И леле. Ей, тъпяй там е! А лафеста къде? Еми, преди малко го видях. Лафест! Абе, Цветие! Какво? А, Какво е? Ох, разкарай се! Да, казвам. сам какво? Добре. Тук какво има? Тук е заключено. Здрасти. Проблематикс. What problematics? Трябва да закараме количката до там. Мамка му, ще падна и ще умра.
Мале, колко съм слаб. Къде си е? Колко съм слаб. Колко съм слаб. Колко съм слаб. Уникално. Те страшно. Знам, нали? Ага. Heart hugger nearby. При количката има една голямата... Не, чакай. Мале. Не, дей. Здравей. Как си? Знаеш, колкото по-далеч седиш от мен, толкова ми е по-добре, няма да те лъжа. Чакай! Растени! Чакай се! Не е добре. Къде е тази компресия? Уши! Тъмън си викам, че успя и те гръмна. Уникално. Невероятно. Невероятно! Толкова не беше. Невероятно, дами и господа. Толкова беше. Знаеш какво, днеска... Ау, колички! Ей! Феста падна. Уе. Ясно. King of the Losers. I'm a professional. Като на офиста, какво беше? Издига се в очи. Le Professional. Ай пак. Professional driver here. Le Professional driver. Професионализъм при съвърците, да. Определено. Професионален. Level enemies. Rogue. 4 gnomes. Гномчета, много ги мразя тия. Сега как... О, много, те са лесни. Как бях свикнал на бързия спид, обаче сега сме бавни. Няма проблем. Ние сме като баба и дядо. Маги! Пак ли те бота с количката? Естествено. Не.
Гномчето тук при мене. You have the appearance of a wet potato. Бра! This has to be some form of disability. Дръж. Гномче. Оп, Ето, давай. ти го изпусна. Браво, бе. Не там, бе, чакай, кой го хвана? Нико! Той ще се оправи. Няма да се оправи! Оф! Дай аз да те кача. Или добре. Как да те качим отгоре според тебе? Ами качи се върху количката! Готово! Добре. Колко професионал. Браво. Най-после. Тук какво има? Абсолютно нищо. Тук има нещо. Абсолютно нищо. Я да видим тук да има. Има баба. Тук палатката. Има баба! Внимавай! Има баба! Нико! Мамка ти дай ба! Road nearby. Има баба идва баба насам, не знам дали знаете, но... Ето е бабата! Мамка му. Тук нещо да има? По кофите? Абсолютно нищо. Изчезна ли? Не изчезна. Майка ти. Добре. Битки за $2000. Моля. От на баба домашните бисквитки. Не! Ало, мисля, че го засегнах. Що са домашни? Не е добре. Айде сега седно не мога да направя бисквит. Трябва. Тук няма... Това не можеш да го береш тук. Това не разбрах. Ще ми кажеш. Не... Добре. Побраго. Чакайте! Ето, Ей готово, така. готово. А тук има ето. Road nearby. О, It takes a certain person to screw up this badly. Браво. At this point, the monsters Ah, are less sit! threat. Тъпата баба. как умря, бе? Тъпата баба не става за баба. говорих. Мисля, че бавам нещо. Къде е загубен $1? Нямам никаква идея. Има нещо за $1. Какво? Това не би трябвало да работи така. $1. Айде, това е. Гном. Те гномовете са лесни, просто ги мяташ и хвърляш.
Само където са досадни. Поне взехме всичко, което имаше на мапа. Стрента, къде? Не виждам стрента. Няма. Holy shit, какво е това? Ами... Това е... Какво прави? Карт Кенън. Това е оръдие, което се слага върху количката и стреляш. Ти къде го изпрати сега? Айде без твоите... Това май... Без твоите черни магии. Да, горе-долу това прави. Къде е казиното? Няма казино! Искам казино! Няма казино! Защо няма казино? Защо има 35 000? Искам казино. Не, няма казино, няма да хабим парите за казино, не! То не работи! Ха-ха, Джордан! Айде! Къш, не! Жени, Казино! Не! Казино! О, машинки! Не! Машинки! Те не работят! Те не Работят! Машинки! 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 Yes, бе! Вие са богати! Yes, бе! Виждаше! Виждаш ли, затова машинки и Винаги казино! работи! Машинки и казино! Знаеш ли, Ще го клипна. започвам да се отчаявам от вас. Holy shit! Holy shit! 100 000! Браво! Holy shit! Айде, да пазарим! Айде, Да пъз... Добре! Не, мога да опрете! Не, опрете джакпот всеки път! Не, нещо има тук, което... Не, знаеш какво? Добре! Да, каза ми! Аха, да. Няма да Изядете си джакпота, човек! Не, нещо тук е много по-нато. Излезте, чип, излезте. Стига, не, имаме достатъчно път. Кинти. Аз мисля, че толкова стигате ли? Дори не ме гледай така. Гледай го като си. 4 кани му стигат, човек. Тръгвай. Чакай, Тръгвай. останат 5! Айде, стига толкова. Честно. Още един път! Айде, абе да те пристрастрея. Айде, тръгвай. 500 Тръгвай. 5000! 500 карка за... Няма да играете повече. Във фест никой е по-зле и от теб, човек. Моля те, спри го. Моля те. Какво ще купим? Машинки! Да те... Това не го прецених. Това не го прецених без да искам, беше това. Исках само да го отседа. Вземе малко кръв. Не да го опивам.
поне няма да има повече машинки, you know. Ти изкупи целия магазин, бре. Тук съм. Добре, дошъл Цвети. От кога има 6000? Откакто Нико си игра на машинки. Да, аз казвам да купим всичко, дето можем. Ами какво мислиш, че прави във феста в момента, само да кажа? Направо да купим всички апгрейди, няма лошо. Item resist upgrade, да, даже че повечето не знам какво правят. Търът Кена назехме ли го между другото? Такова искаш ли си купим? Хайде, няма лошо. Не, няма за какво да го ползваме, нали? А Кенена да го вземем ли или да го оставим? Не ще трябва Кенън. Забавено. Ама не си трябва. Не мога да го вдигна къде си в него, много си тежко. Ти си слаб. Какво? Какво? Не мисля, че аз съм проблема, ако шарката няма да те лъжа. Що можеш да дигаш мен, не шарката с мен, значи нещо друго е проблема. Може би... Комбинацията е проблема, не знам. Това какво е? Ти си проблема. Не. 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 Стана е. Айде, всички сме тук. Вече може да си ходим. Не. Нещо ми умиря Дискорда. Чухме. Да. Коста е? Ко? А? Ева? Аха? Защо ми гледаш така? Защо също имаме 5000? Офест. Да не бъднахме пак парите. Офест. Нещо ме събъднаха, да. Яко бъгнахме пак парите, помниш, когато бъгнахме с теб в предишните? Ами, имаме инфинити пари. И пак ми умира Дискорда, добре. О, леле. Майкото отваря покемон карти. Може?
Добре, май се оправи. Да се надяваме. Бе, само влизай от Дискорда, бе. Аз, Свети. защото ми умира. Добре, не можем да се Маги? будим Нико с това. Да. Не, тук Се вземе едно ръчарш и не страшно. И даже и другия, или някой друг да го вземе, ако иска. Ти имаш ли? Аз имам, да. Добре. Аз се взимам от мен. Добре. Аз. Имаме 5 милиона, добре сме, Много сме добре даже. богати сме, Така е. гамбъл маняци. Затова машинките... Машинките са един път, брат. Level Това enemies. какво е реклама за машинки? Shadow Не, си говорим. Добре, нищо не мога. Да, бе, тиче, бе. Какво направи, бе? Нико, Браво на вас. Тиче. Нико, какво направи, бе? Стани пъти, бе. Не стига, че ме удря, но ми вика. Shadow Child left. Добре. То мърда, давай сега, бе. Може да го удръш колко искаш. Браво. Това беше сега. Bro is suffering from a receding hairline and receding callus. Аз ще съм мафка за бая време, защото отивам да ям. Тъй, че Добре. малко технически проблеми, такова. Инвайт. Почнали ли сте игра или още не? Още не. Не. Едно инвайтче, ако може. Чай да влезе в това.
Цвети, ти пусна ли си играта, бе, момиче? Да. Казах, пратите инвайт. Не сега. Тук цъкните на мен, не мога да джойнете. Не. Не ми дава. Да, И сега. чакай. Дава. Добре. I'll say sorry. Be upset. Нико. Николай. Николетка, така. Не седам, чак. Lobby is closed, пише. Да не да сме фула. Май позна. Дете! Да, позна. Еми, никой не мога да джойне. Що? Цъкайте, аз без ще лъвкам. Модове няма ли мод да имаме повече хора, или? Трябва да изтеглим. Не, споко. Аз и без това ще лъвкам. Колко стана? 4-5 даже. Що бе, какво? Какво? Не, бе. Не бе, споко. Без това мисля да излизам малко. Аз да оставам. Аре. Ху. Всички са готови. Да. Каква е тази скорост, бе, деба? Абе, във фейс, това за Я, какво е какво това дронче? Това жълто. Това е речарджа оръжието. Ау. Или каквото там. Може да речарджаш и другия дракон. Да, не просто не знаех за какво. Защо Просто имаме? задържаш на него. Защо си го... Задържаш на това, да. Бе, аз сме бързи, да му се види. Бягайте от пътя! Стига, говоря на Самоубиец две на пътя! Клаксон няма ли? Няма. Не мисля. МБВ. Знаеш колко ще смея сега падна една карта, ето има дупка по средата и някой да се засили с това и да падне в дупката. Това ще го кажем той нещо. Reaper. Ай, What? Варал. Орел Астра. Две колички, Къде ми е? Ай, дайте ми Орела, бе. Стига, бе! Кой иска пушка? Дай. Е там. Къде ми е колата? Кой ми взе? О, как ми открадна пушката, педераст. Тук има още една. Къде? Тя. Тук е този пистолет. Тук бе от. Давай ето го. Така стига ги заебаваме. Тук. Доктора каза една чаша вино, моля. О, ПТП. Леко! Къде е колата, бе? Леко, бе! Значи ако ме бутнеш... Не! Тъпанар. Абе, гората с кола се движи само себе си, аз нищо не натискам. Ня карай. Ай, спокойно, бе. Натам карай, айде детенци. Трябва да Давай, нагледаш. мамо, давай. Той е като ние децата с уния специалните колички в супермагазин. Имаше точно такива в Била едно време. Много обичах да се Да. Уния количките в Била. Да. Да. Мятам те долу. Мятай го. Айде давай. Кой иска да е камера? Цвет искаш ли? Не,
Абе, Божи, Аз съм скоростен. Божи, влезни в стрима за бройката. Reaper nearby. Да ти се не види! Томе! Такова. Holy shit. Holy shit. Аре, изчезни ми от главата, Абе, на някой да ме удари с някакъв предмет да ми го разкара този глава. Ох. Добре, разкара се, къде отиде? Какво се случва? Какво се случи, бе, човек? Какво направих? То го блъсна ли, бе? Какво стана? Стори го застрелям. Добре. Магите го изпари. Коста? Здрасти. Не. Защо го биеш с кръвта? Да го хилна. Благодаря Май, ти за още кръв. май не се хилва така. Това има сторич, набутах нещо вътре и сега не знам как да го изкарам. Еми, ще го изкараме някакси, като отидем на екстракшена. Абе, ще го забутам на екстракта, просто и ще стана. Да. Друго не моля, вкараме вътре, бе. Той има някакъв сторич. В смисъл, Но как хващаш нещо и го държиш над ето където пише цената. Само че в момента има някакъв малък сторич, това мисля, сторих оно и... На 48%. 70. Еба, мамо. Не може. Арда, изяж го да. Много голямо. That's what she said. Е, добре. Внимавай, носи скъпо нещо. Мамо! Как ми изкараха, ла! Маги, дай ми да се дръпна, моля. Че то ми докара сърдечен удар. Я дай да видим това, мога ли просто да го... как ще скараме сега айтемите тук? И просто просто ще го набутаме. предполагам се екстрактва. То се отваря. Ако цъкна, не. Колко го какво? То май защото е до айтеми. Се отваря. Колко... Не, Абе, остави го просто вътре. да, вероятно е като нормална количка, просто го остави вътре.
Чай да забутаме всичко заедно. То затова се отваря сигурно, защото трябва да екстрактва. Добре. Има някъде 10 калева. Па-малко. Да, той ги изкарал глупостта ти. Да, работи като просто нормална количка. Какво правиш, бе? Карам. Не, в феста какво прави? Търся айтем. Тука? Не. Абе, я дай да видя нещо. Може сега да го забутам на тази кола. Не. Не ми ще позволя. Много е голямо. Не ми го удари в главата, да. Spewer left. Bam! Reaper left. Разпих мъжеската сила! Какво правиш, бе? Мога това дефти на хубаво. Да, Някой ми е взел пистолет. Последния айтем съм сложил. Карайте. Еба. Ти ли си взел Spewer пистолета? left. Има пистолет в мене, да. Reaper left. Нали? Моя. Боже ми вика, вземи го. Палецчо. Ние ще купим... Не, има нещо още някъде. Ще купим един пистолет за мен, сега като приключим това. Какво? Еми някой го използва това, май умря. Кое? Ето и нещо. В кой е решил да бъде еврей днеска, бе, човек? Че ти така ли на стрима ще говориш? Къв стрим? Стримвам. Тоспа. Ти си лев на Twitch? Не, Пидран без... бан. Няма спидран бан, спокойно. Козане, може ли да живееш за 10 секунди? Става ли? Ти ли си решил, че... Да, той е решил. Я ми го дай. Защо да отковаш по мене? О, не. Дай ми, махай се от тъгълчето ми. Добре, ще стана да правиш каквото искаш. Благодаря. То реално... Здрасти. Търси, където последната простия, бе? Нямам никаква идея къде е между другото. Какво направихте, бе? Не мога да намерим айтема. D'accord. Добре, очевидно няма да го търсим, просто ще си тръгваме. I guess.
майка ти да е ба. Тъп кремвирш. Viewer left. Има някакъв кремвирш там отвънка. Spewer nearby. Слопшоп. Така, да видим какво може да си купим. Теб можем? Аз не се продавам. Айде, ево. Уважа. О, аз ще си купа помпа и ще дам на медика пистолета. Имахме някъде някакъв фотон бластър, брат, ама го изгубих. Нищо. Аз го намерих и го върнах в камиона. Аха, добре, супер. Аз ще си купа помпа за мене си, ще дам пистолета на медика. I did not. Какво друго мога да взема? Вземи с пистолет там. Аз си взех помпа, ще върна пистолета после. О, повярвай, помпата е много по-зле от това. И... О, точно го искам. Опа. Добре. Добре. Добре, чай пистолет ще си купа тогава. Кой са? Що бе купутах след хамар? Абе ти знаеш колко бои има с чука, бе? Медика искаш. Айде си мисли, кой? Братлета, стига гърмяхте, нищо не мога намерим сега. Кой гърми, бе? Ох, абе, повнимайте малко, бе. Това беше ли вътре, бе? Или има? Да, беше. Не, това е второ. Вкарай го. Какво направи, бе? Нищо не съм, бе. А, това е... Абе, това е Pocket Cannon, това може да си го купим между другото. Аре го купим. И за какво ти е? Еми, да ми е забавно. Да ти заема една огромна позиция. Да стрелям по чудовищата. Ох, това свърча. Ебама, ние си скъпихме парите. Не! Ето... Абе, вие колко апгрейди накупувахте? Вие взехте всичко тука. Абе, Само малко. апгрейди бяха накупувани току-що. I wanted the player stand. Апгрейд. Какво става, бе? Той И направо пак ти гръмна, рейнджа бе. батъл, тука го фащам. Just like I sequence cancelled. Добре. Ари, бе! Идвай! Какво държиш, бе? Лампата! О! Ясно. Уе! Медик, ето ти пистолета, мятам го някъде тука. Аз ще си взема моя. Къде е той? Цвети! Да. Вози ме! Аз за те возим, не мога ли да си избереш някой друг? Не! Цвети, вози ме! Къде бе пистолета? Цвети, ти си принца на бял кон. Айде, пак лоудинг. Айде, пак заби. Пак ли е, брат? Бах ти умрялата игра. Да, стъкна се. Стъкна се. Защо е? Те е виновен.
Него е. Тръгна. Къде ми е пистолета? То няма апгрейди, бе, хора. Level enemies. Как така? Ние ги изядохме всичките. Upstream. Huntsman. Бахти Birthday лопниците. boy. Mentalist. Shadow child nearby. Shadow child left. Shadow child Маля, left. тише, тише ме подудят. Shadow child left. Ама как? Shadow child nearby. Ох, не! Маги, падна. Кой ме бутна, бе, човек? Някой ме бутна, не съм виновен, аз ще се живим спокойно. Такова. Ето, оставяме тук. Кой ме бутна, сега да си признае? Уе! Това ти беше пистолета ли? Оф! Кой е левнава? Мамо, аз изкъртих вратата. Дай да го гръмна това, къде е? Имам граната, стой. Играем, бе, ти виждат просто лефнали. Значи играем, бе. Аз казанеца ти играем. И маги. Дали бяхме стък? А? Дали бяхме стък? И заради, явно ти като се отказва и то тръгна. След малко ще поканим тогава. Това, чакай да отида да го занеса. Кой си заеба пушката тук, бе? Аз Ти така го занесе, батата си остави ръцете. Опа, какво каза? Какво? Мога да си говоря. Ама не съм те бутнал аз. Си купиш. Не съм те метнал, някой ме бутна и не можах да я хвана. Малко чупим врати. Нищо. Нека. Така, тук някъде има айтеми. Аз си влизам, аз съм си вкъщи. Няма. О! Балони! Много съм добър, бе! Ама... Такова. Се надявам някой да мине покрай мен, да си ги взема. Ехо! Някой? Случайно така... Да дойде? Ехо, маги! Имаш ли количка? Някой? Някой да ме чува? Трябва ми асистанс.
Избих тук няколко чудовища, ме помогни да им събера сферите. Upstream nearby. Чакай. Кой умрял? Казана кой? Аха. Имаше котка някъде тук, между другото. Някъде тук имаше котка. Какво ги отваряш? Направо мога да ги щупиш. Ама тия са Къде? Нямам никаква идея. Ето го екстракшъна. Ох. Това дали ще мога да го прескоча? Я да пробваме. Мога, добре. Кой е тук долу дръж? Чакай. Ело! Държа. Котка за 40к. Да. Ох. Да, това верно, че не мога да се чупи, мога да си го лашкам колкото искам. Да, как не може има живот, бе? И да го възстановим иска от нашия живот. Аха. Ако си сляп, не го показва. Ясно. Birthday boy left. Clown left. Виж отгоре. Ясно. Това имало кръв. Добре. Само е живо. Има, как ще няма? Кое нещо в тази игра няма кръв? Мама ти мръсна! Бата ще те гръмна. Ела тук. Къде си? Бата, къде е това? Къде е това? Clown nearby. Birthday boy nearby. Здрасти. Mentalist nearby. Казана, що е АФК? Мързи го. Дай да му прелея малко кръв. Какво го мързи, бе? Така. Казана поне натисни Q. Така. Ба, той е мързелив от тебе, по-мързелив от тебе, май. Не, майко, как щях да падна? О, ето го екстракшъна, супер. Ма не намирам айтеми.
Upstream nearby. Ще го гръмна. Clown left. Upstream left. Birthday boy left. Mentalist left. Е, добре. А, не, potion. God damn, 100 хиляди. You are so yes, queen. Пращай го. Чакай, да, готово. Чакай, трябва казана е вътре! Нищо му няма. Нищо му няма, чува. Поне да цъкне кива. Ей, Цъкне кива поне. О! Мамо, как се спуших. Ела да те вкарам в количката, като си толкова мързелив. да. Mentalist Май nearby. изпри Ще... при опера Орел Астрата. Не така. Орел Астра. Upstream Ора, nearby. Астра, добре. Birthday boy nearby. Upstream left. Holy shit. Holy shit. Holy fuck, брат, как? Добре, прекалено съм бърз. Дай да взема количката да Clown nearby. Къде е това да го гръмна? Не. Няма да те гледам. Не. Изчезни. Стреляй ли по него? Мама ти мръсна. Добре, за малко да паднеш ти, че да го видя, аз ще направо щях да си... Направо щях да си таковам в него. Врата, кой каза, че ни трябва врата? Къде е количката? Ей, насам бе, наобратно. В Ейст имаш ли... Не, точно не сме тук. Мамка му, колко сме бързи. Не мога да се ориентирам, чак. Не! А, добре. Исках да тествам нещо, ама... Майка ти, култа е ба. Мамо, как щях да умра по пътя насам, наистина.
Ние имам по два такива, по два коина. Ох! Някакъв ръкав. Това ще ми се падна друго. Добре. Даже не знам какво е това. Цели. Ау! Бега. Бе, как се мята така, аз мога да разбера. Трябва ли да купуваме енерджи кристали? Ако намалят, да. Аре, ще купя един енерджи кристал, то няма да заболи. Аз ще ходя. Добре. Чао. Чао. Какво ме страда? Добре. Искаш ли теж? Ай, ти имаш като моето. Само, че моето май на другия крак. Някой казва CS да Киреля. Upgraded map player account. Какво правите? Ми питай Казана, аз ще направя. О, как ме Казана ще бъде кик. Why? Because big trollings. Мамо! Какво правите? Какво? Не го знам какво прави това. Ба! Нещо се самоубива. Това да прави айтемите по-скъпи. Виж колко струва това. Защо има апгрейд защо има апгрейд за 500 хи? Всеки следващ е по-скъп. Ама малко 500 хиляди малко... То хубава инфлация работи, ама... Хубава инфлация работи, ама това трябва да е чисто злато. Аз спирам, чао до мехата. Кому гледаш така? Еба. Няма такъв късмет с машина. Аз печеля пари, той ги хъби. Да. Бех хъбъл. Я гледай. Това брои си като геймбълинг стрим. Май да. Ми направо, ако искаш да сменим категорията на геймбълинг.
Тридесет капа, мамо. Защо 10к? Си 10к, бе. Е, 10 милиона. Може да си огаждаме. То няма какво си, кой знае какво ще купим. Вече. Сходим ли? Ай, сходим. Значи трябва и другите идват, ако ще идва. Никой няма да идва, те лефнаха. Лефнаха всичките. Иба. Това си го прибирам. Това какво е? Девбърт. Какво е това? Какво е това мониторче? Ау! Ако умре някой да го съживиш. Ние ще продължаваме ли, или? А? Аз към CS, ако искате. Ми айде. Добре. Няма лошо CS.